Дами и господа, аз съм Гама. Аз съм MCM. И вие сте със само добра музика. Къде бяхме толкова дълго време? Защо нямаше видеа? Ами, работя по моя албум. Моя втори студийен албум, Спомен в излишък, елата на премиерата на 18 април, който също така е моят 19-ти рожден ден. Както и да е, Kid Cudi пусна ново EP на име Have you been to heaven at night? А тук брат ми е най-големият фен на Kid Cudi. Обожавам го. Нямам търпение да го слушам. Имаме 4 албума, Man on the Moon, Man on the Moon 2, Man on the Moon 3, Kitty Ghost и... Първа песен, която Real казвам, Ones виждам без Never чува. Die. Real Ones Never Die. In the stage of my Много life, песен с гитара. reflection. Every day I wake up. Yeah. Here we go. Always. И сега преди това е цялата песен. Как мрънкат отгоре на бит. The same song, oh, the same song. I asked God what's wrong. The demons ain't gone. The same gone. And here we are. Tripping on. If you knew what I knew. Seeing the slide. And the next one right. We were right. Lord, protect Като коя ера ти звучи това? Kitty Ghost. Само ли са кани? Да. Толкова интересен персонаж е Cudi, защото може да рапира ето така, и като пее така. Следващата песен, Drown. Какво означава Drown, знаеш? Удавям се в море. Отново с китара. Като удари Gateway-те са, бре. Стани само. I'm dead in my song, telling my friends I'm just joking. Take a joke, you got Spinning Bullet to Heaven. the feed. Turn lights gone, cheer it aloud. Got my liquor and some fancy drugs. God is gone, you never said goodbye. Тогава чувствам се като каубой. Oh, will we survive the later? Will we... Calling my mother and tell her that Is this your goal? Yes, this is my boyfriend. he was never От щастие ли? От щастие ли? Брат, кът почна да прави това. Кое? Следващата песен. Halos on Angels. Почна да хрумва. Затова... Ти не си Kid Cudi, брат. Ти не си Kid Cudi, брат. judge on my nose. Darkness on my life. Something must change, I know. Yeah, gotta get my mind right. Hey, yo, Яу. yo. Sing my prayers at night. In the day, ain't no running. Cause I'm in the day. Mai. Done breaking my soul, running to the light. On angels, say I know when from being brought И моя предишен албум се казваше Mitro Nega Gig. Фриз каже преди албум. Да, преди предишния. Последна песен на Ride Ride. Без китара. О, that's very crazy. That's very crazy as come. Catch me in my zone. Floating off tonight, say you happy, feeling low. I know them days.
песен такава, уеле! Там само е втория му проект на сцена. Да, фриста, да. Я скачам на Бидя Денем. И това беше Have EP-то. you been to heaven at night? За мен беше скучно. Ще ме тъпа, ако го кажа, но и на мене, брат. Сериозно е? Смисъл, бях толкова хайпнат за това. Това е EP. Окей. Поне хайпвали по някакъв начин за бъдещ. О, Албум. със сигурност. Ако албума искам да има чувството като на Ride Ride. Ride Ride много ми харесва супер. Да, но в смисъл предишните три доста така се сляха за мен. Абе, какво да си говориме? Kid Cudi за винаги The Gold. Нали? The Gold на кого е? The Gold на всички. До следващия път, който ще слушаме... Не! До следващия път, който ще бъде всъщност моя албум. Були? Були, всъщност, да. Ще слушам и спомен. Аз се правя. Да, видиш.